DJ Novomed, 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 DJ Novomed. Едно, две, три, микрофона за хапи, притисни го с зъби. Нека го боли с лирически отрови. За битка сме готови, ще тровиме врагът си с тези стихове сурови. Нови римите във ритъма като коне в подкови се прескачат и разкъсват стоманените окови. А ти спри да се гласиш, не се турмози. Да, дай ми микрофона и си почини да видиш как за четвърт от секунда ще ти сложа корки тапа. Разделителю на мапа да ти еба БГ рапа. А жалката ти рима, звучното ти име цапа. Знай, че рапър не те прави, само палавата лапа. Палава ти лапа, палава ти лапа. Хипи, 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 хип хопа за децата. Тъп размивам и приспивам и вълната ме залива. Искаш ли да ти покажа как страх мога да запаля в аудиторията дива жива? Да превърна някоя в история красива. Шомен бебе да забива, доста кръв ще се пролива. Всеки, който го е слушал, ще започне да убива. Щото психиката на слушателите изкривява. Не спира да психира, без и пари да дава. Израства от земята и това го насърчава. Като слънце от небето, нощно време те изгряви. Да запява като бит пребит, разбит арбитър. Хита с витробит от гушера Димитър. Защото без да пита, налита да рита с двете копита. Дори без да пита, разбива хита на хилядита PMC-та. Кой нахално граби от пресене салата пита. Пита за тебе, за мен е баница на вита. Изпитах си ръцете двете, за да разберете, че БГ хип-хопа е като процъфти от цвете. Качуките зожне и за него се помолете. Ако пък не щете, тогава поне за миг млъкнете. Изходих си краката, двата с китайки вратата. Изпуших си главата, изприказвах си устата. И колкото има къда си придавам на словата. Веднъж не ще усетите тъгата на бедахта. Живейки по ъглите, извадих по от иглите. Затварях си очите, не виждах смисъл от сълзите. Изтекоха ми дните, в който водех се от добрите. Сега ще съм от злите и ще ви избивам докато сприте. Парите за мен са просто един предмет за усвояване, за купуване, за продаване, просто метод за оценяване. Едно е да си въртиш газа за професно обогатяване, но малко по-различно е да е въпрос на оцеляване. Утоляване на жаждата и на кучешкия глад. Когато обръщаш нива за бучка сирене с дома. Когато трябва да спасиш и болния си брат. Ще дадеш дори газа си, за да станеш богат, за да